така, обявление за новия размножителен проект Скъпи динозаври. Вчера на датата 6 юни успях да хвана 5 екземпляра. 5 от 14 остават ми още съвсем малко, остават ми още само единствено 9 екземпляра от Trichius fasciatus, обикновения восъчен бръмбър. Сега, тук има екземпляри в субстрата, които могат да се намерят. Както виждате, съм приготвил за тях книещо дърво, което, както виждате, е малко разбъркано от тях. Така. И могат да се открият наистина изключително много. Какви са тези неща в почвата, не съм ги виждал. Сколопендра. Както и да е. Започнахме новият размножителен проект Trichius fasciatus, последният цетонин, който ще размножаваме. Обявление за новият размножителен проект Скъпи динозаври. Те трябва да са някъде тук. Къде са? Аха, ето един екземпляр. Не съм сигурен кои са женските и кои са мъжките. Ще разберем след време. Последният цветонин Trichius fasciatus.